Пейката под кестена в градинката обществена ми хрумна тази мисъл. Като писмо по восък, смъртта изтрива знаците от тленния ни мозък и пита се пред тази фатална перспектива, събраното в главите ни след той къде отива. Естествено, и то е градено върху факти, почерпени от други предшественици, но процесът бил е сложен в главата си. Все пак ти в едно си ги споявал и ето той едно, добито с труд и пот през цял един живот, с тебе като плява, хют, вмиг се разпилява. Аз ли не мога? Аз ли не мога? Внимание, колеги, внимание! Моля. Да се разчакате ми тук, защото ваше, че ги къде без? Ще това ли сте сега? Производството на режисьора, кастингът на Мария Стюарт се отлага за неопределено време. Благодаря. Не, аз отложих си колко и защитих майка. Когато актьорът не е актьор, актриса, душите в него 333 затъмнени.